Доцент Наталия Киселова и доктор Орлин Колев са тук при мен. Здравейте, радвам се да ви видя. Добро утро. Поканихме ви за това, че президентът Румен Радев сезира Конституционния съд. Днес, между другото, буквално преди минути, вече са публикувани и мотивите, конкретиката, заради която президентът реши да сезира Конституционния съд покрай промените в Конституцията. Предлагам ви да започнем конкретно, мотив по мотив, за да разсъждаваме с вас и да ни кажете дали наистина може да се стигне до решение на Конституционния съд, че тези промени, които направиха депутатите в основния ни закон, са противоконституционни. Първо, Румен Радев счита за противоконституционни разпоредбите, даващи право на хора с двойно гражданство да бъдат народни представители и министри, възможността със закон да се определят квалифицирани мнозинства за избора на ръководствата на държавни органи, реда за назначаване и на служебния кабинет, на служебното правителство. Да започнем от тук. Доцент Киселова. Тъй като структурата на мотивите е такава, каквато вие казахте. На мен ми се ще само да погледнем по друг начин. Две групи въпроси според мен. На първо място процедурата. Това е точка 7 от мотивите. А точки от 1 до 6 се отнасят до конкретни разпоредби, тоест, които са изменени. Тоест процедурата по изменение, начина по който депутатите направиха тези промени. Тъй като имаше спор още по време на приемането на закон за изменение и допълнение на Конституцията, според мен е трябвало да бъде на първо място, но това, както се казва, са детайли. По отношение вече на конкретните разпоредби, които са с конкретни параграфи или части от тях, президента оспорва онези разпоредби, които са във връзка с негови конкретни правомощия като държавен глава и в този смисъл назначаването на служебно правителство, както процедурата, така и възможността за ограничаване на правомощията на служебното правителство и във връзка с избора на така наречените регулатори. Това са органи, които изцяло или частично Народното събрание формира, както и формирането на въобще правителство и народни представители, да ги наречем така най-общо. Двойното гражданство и реда, по който ще се формира служебно правителство, регулатори всъщност са правомощия, които според президента засягат съотношението между властите и въпроса с, да го наречем така, националния интегритет. В този ред на мисли, господин Колев, има ли резон в чисто юридически, разбира се, в тези мотиви на президента? Имал съм възможността. Тоест, за да излезем от хипотезата, тук президента е ядосан, че му се орязват правомощията. Да. Точно така. Точно така. В контекста на въпроса ви трябва да кажем от самото начало, че Конституцията в последната си редакция допуска двойно гражданство само по отношение на народни представители, но не и за министри. Някакси от първоначално едната част от искането на президента априори следва да бъде отклонена от Конституционния съд. На второ място считам, че въпросът по отношение на гражданството е изцяло политически. Той не засяга което и да е от правомощията на Великото народно събрание, не засяга който и да е принцип, установен в Конституцията и в този смисъл ще удържи. Тоест няма да бъдат по отношение на гражданството, да. Противоконституционно. Считам, че не е противоконституционно. Мое скромно лично мнение. Друг е въпрос обаче за служебното правителство и възможността президента да избира измежду конкретно посочените субекти служебни премиери. Ето това е техника, която на практика ограничава дискрецията на президента и тук бихме могли да поразсъждаваме върху въпроса дали това от компетентността на Великото народно събрание с оглед на това, че учредителната власт е предоставила определен обем, кръг от правомощия на президента и само тя е онази власт, която би могла да му ги ограничи или отнеме. В този смисъл, като че ли Народното събрание някакси надхвърля своята компетентност, своите правомощия. В този смисъл не виждам и тук е много важно да се обсъди един друг въпрос. Какви биха били последиците от евентуалното конституционно решение, което би обявило
конкретни разпоредби за противоконституционни. Преди да стигнем до там, за да обобщим, двойно гражданство според вас едва ли ще бъде обявено за противоконституционно? Напротив, така. Най-вероятно ще издържи. Служебният кабинет обаче тук момента, който може да бъде оспорван. Частта в служебен кабинет, която задължава президента да избере служебни премиери измежду конкретни брой субекти. Доцент Киселова, имате ли единомислие по тези две направления? Двойно гражданство, тезата на господин Колев, и служебен кабинет, където най-вероятно ще има обявяване на противоконституционност на така направените промени. Ако говорим по принцип как Конституционният съд следва да действа, на първо място той трябва да прецени дали определени правомощия са в компетентността на действащото Народно събрание или на Великото. Стигаме до процедурата. Това е следващия ми въпрос. Не. И по кои конкретни разпоредби може действащото Народно събрание да се произнесе? Т.е. тук първото е процедурата. Може ли Велико Народно събрание или обикновено с особено мнозинство? Процедурата е дали трябва с 160 на второ и на трето гласуване или с 180. Разбрах. А вече следващия въпрос е дали в компетентността на действащото събрание е да изменя конкретни разпоредби. И в този смисъл президента претендира, че са нарушени член 158. Това е компетентността на Великото народно събрание. Две негови конкретни правомощия. Едното е, разбира се, промяна формата на управление, а другото е, че изцяло е определен въпрос и трябвало да бъде в компетентността на Велико. Но това, както се казва, са доста обяснения. 25 страници не съм успяла всичко да видя, за да кажа всички ли аргументи е изчерпал президента в мотивите. Но сега по отношение на това е едната възможност да се претендира пред Конституционния съд, дали е в компетентността на Велико или на действащо Народно събрание. На второ място, дали е нарушен определен конституционен принцип. Най-често ние се фокусираме върху разделението на властите и баланса между властите, който е установен в конституционния модел. В случая, по отношение на двойното гражданство, президента претендира, че е нарушен принципа на правовата държава. Сега, този принцип, разбира се, винаги го натоварваме с прекалено много очаквания и можем да включим едва ли не всичко. Всъщност, въпросът за двойното гражданство е колкото политически, толкова и юридически, защото той ще има проявление вече в конкретните политически отношения. Сега, аз не съм съгласна с колегата доктор Колев, че това се отнася само до народните представители, защото в разпоредбата по отношение на изискванията за министри думата само пред български граждани отпадна, което означава, че за министри могат да бъдат избирани лица, които имат българско гражданство. Това, че думата само е отпаднала, според мен означава, че могат да имат и друго гражданство. А по отношение на това как беше приета разпоредбата без сериозни обществени дискусии, без да се види какъв е профила на човека с двойно гражданство, който може да бъде активен политически, имам предвид като народен представител или министър, както и че това ще се отрази в последствие на други промени, защото по отношение на определена категория лица, да ги наречем вземащи държавна служба в широкия смисъл на думата, не само Конституцията, но и законите са установили да имат само българско гражданство и всеки, който кандидатства, образно казано, за държавен експерт, знае, че трябва да попълни такава декларация, че няма друго гражданство. В определени случаи е допустимо да има лица с европейско, но това са дискусии, които се състоят после промените и в този смисъл може да се каже, че Конституционният съд според мен трябва да се занимае. Аз лично съм противник на двойното гражданство по принцип, така че нали съм пристрастна, но да дадем възможност още през март при ротацията да има лица, които са с двойно гражданство и то първото да не е българско, това може да постави на сериозно изпитание не просто коалицията. Тоест, вие тук за двойното гражданство, вашия прочит е, че не е особено защитена тази промяна и може, би могло да бъде обявена като противоконституционна. Би могло да се разсъждава. Сега, нека да по служебния кабинет?
По отношение на служебния кабинет, там ограниченията пред президента са в две категории. Първата категория са с оглед лицата. И тъй като те са изчерпателни изброени, ако всички едновременно откажат на президента да бъдат служебен министър-председател, това може да създаде по-сериозна криза. Другата разпоредба, която е оспорена, е във връзка с ограничаване на правомощията на служебното правителство, което президента е назначил със закон. Според мен да се каже, че може да се ограничат, означава, че може и да не се ограничат. Т.е. с оглед на субектите, които са в служебното правителство или президента, да, може да се ограничава правомощията. Промените, касащи служебния кабинет, също са застрашени от обявяване на противоконституционност. Тук трябваше да бъдат доста по-стриктни и да ограничат правомощията, както президентът е отбелязал, да се види основната цел на служебното правителство, а не с оглед персоните. Към финала сме на нашия разговор. Господин Колев, има ли какво да добавите? Реагирахте на двойното гражданство? Да, двойното гражданство по отношение на министрите. Да. Не зная как в последните... Че махнато само, казва доцент Киселова, което пък може възприема като, че всеки един, не само... В последната редакция, което е обявено в Държавен вестник, което е в сайтовете с промените на Конституцията, е изключено от възможността, мисля, ако член 110 от Конституцията изключва възможността за министри и министър-председател да бъдат лица, които са с двойно гражданство, тъй като това условие се съдържа в член 65, алинея 1, изречение 2 на Конституцията. И последната редакция просто изключва тази възможност за министри и министър-председател. Добре, сега, какво ще се случи, да стигнем, понеже сме на финала, какво се случва в хипотезата, че Конституционният съд каже да, част от промените са противоконституционни. Ние не знаем какво ще каже Конституционният съд, разбира се, но ако се обявят част от промените за противоконституционни, какво става и има ли резон в дискусията Велико народно събрание ли трябваше да ги направи тези промени или обикновено народно събрание, ама с особено мнозинство, както видяхме? Ами... Със 160 гласа, обаче, уточнявам. Отговор на тези въпроси ще ни даде Конституционния съд, така, именно да, чрез диспозитива на решението. Но ако влезем в тази хипотеза, какво става там? Сега, въпросът е от ефекта на решението на Конституционния съд. Разбира се, тук имаме две мнения. Едното мнение е, че ако Конституционния съд обяви измененията за противоконституционни без значение на кое от основанията, то тогава се възстановява стария правов ред, конституционен ред. Но така или иначе, в практиката на Конституционния съд, а и не само ако в сравнителен аспект погледнем, Конституционният съд е орган, който не бива първо нито да законодателства, защото нарушава принципа за разделение на властите, а също така не бива да обединява нито учредената власт, нито учредителна, т.е. учредената с учредителната власт. И в този смисъл, след като е призван да пази учредителната власт, не може да му се придаде качеството и да бъде сам по себе си учредителна власт. В този контекст струва мисля, че ще наделее мнението, че ако текст от Конституцията бъде обявен за противоконституционен, на практика ще остане една незапълнена празнота, която Народното събрание би следвало да запълни. Добре. И в този контекст, ако втората част на служебното правителство, там където имаме избори измежду определените субекти да бъдат служебни министър-председатели, ако отпадне, на практика ще се върнем в предишното положение. То ще остане дупка, но влизаме в предишното положение. Тоест няма да създаде хаос в конституционния ред. Добре, благодаря ви, доктор Колев. Финални думи, доцент Киселова. Искам тук обаче да поместим това, че се оспорва новия ред за назначаване на председателите на върховните съдилища и главния прокурор, който позволява това да става и без издаване на президентски указ. В глава съдебна власт само по отношение на правомощието на президента да назначава с указ председателите на двете върховни съдилища и главния прокурор е оспорено и то в частта, че ако не бъде издаден указ, обнародването на предложението се счита като за назначаване. Тоест подмяна на органа, който по правило трябва да назначи. Тук има ли резон в оспорването на президента, чисто юридически според вас? Да, защото първо срока беше, не знам защо, кратък. Преди няколко години, кога трябваше да се назначи главен прокурор, имаше призиви едва ли не да се бави години. А сега се слага 7-дневен, който, както се казва, е прекалено кратък.
чисто управленски как да се организират нещата, но да се предвиди, че някой друг вместо президента ще изпълни правомощие, това ми струва недоверие, но помислете по друг начин. Има проблем. А какъв е смисъл, извиняй, защото имам спомен, едва ли не президента, ако се забави... Ами хубаво да президента няма да подпише тогава... веднъж, ама втория път няма къде да ходиш и го подпише не, този опис. То не, така? То не е... Има противоречие между текстовете вътре в разпоредбата, защото не става ясно дали президента в този 7-дневен срок издава указ или връща. Мисълта ми е, къде е смисъла и защо е направена тази промяна? Според мен е защото при всички положения, дори да забави президента, както беше назначаването на Иван Гешев, поправете ме, да, ако греша. Той върна указа, обаче втория указ, смисъл, втората част, второто повторение на тази процедура, той няма къде да отиде сега, президента. Тук предстои подписва да видим указ. Как ще изглежда закон на съдебната власт, дали този 7-дневен срок е за издаване или за произнасяне, т.е. може да върне, а вече в повторно направено предложение да трябва да издаде. Тук става дума за това, че ако президента откаже да издаде указ или необосновано бави, така, това ще бъде нарушение на Конституцията и т.е. те, имам предвид, народните представители биха имали друг инструмент срещу президента, а не да възложат на Висшия съдебен съвет или Висшия прокурорски съвет да обнародва вместо тях кадровото назначаване. Едно изречение буквално. Има ли единомислие по повод на мотивировката на президента, специално за назначаването на всички тези... Считам, че промените в съдебната власт ще удържат пред конституционния съд. Съмнявате се да се обявят за противоконституционни? Да. Аз считам, че като цяло почти всички промени ще удържат по една причина. Ако са верни слуховете за назначаване на ярки политически личности, това сериозно ще промени съотношението. Започнаха такива, между другото, слухове да... Така да... че... Да, даже днес беше запитан и Атанас Атанасов, извинявайте, генерал Атанас Атанасов от Виктор Николай в ефира на Здравей България, точно по този въпрос, защото е тръгнал такъв слух за него. Ма да видим. Така че въпроса, в зависимост от това кои ще бъдат юристите, които ще бъдат избрани, всъщност ще зависи и дали ще надделява юридическото или политическото в работа на Конституционния съд по това дело и по другите, които предстои да бъдат внесени. Тепърва ще видим. Искате нещо да добавите? Финал наистина вече обаче. Финал по отношение на Конституцията ли? Да, защото се усмихнахте. Ами да, действително, тези две назначения така ще на практика ще установят правовия ред в държавата, защото Народното събрание не в малко от случаите поставило Народното събрание в, т.е. Конституционния съд в незавидно положение въз основа на действията си. Т.е. чрез актовете, които приеме, да речем, законите. Но в този случай е поставил в незавидно положение Конституционния съд от бездействието си, с оглед на неназначаването на двама. Благодаря ви много за този анализ. Тепърва ще се заровим още в детайлите на мотивите на президента Румен Радев, които днес бяха публикувани до всички нас като журналисти и своеобразно към вас, уважаеми зрители. Така че в новините малко по-късно, убедена съм, колегите ще работят по това да видим и да разберем простичко защо президентът сезира Конституционния съд и какъв ще бъде развод. Това може би е най-любопитното, но тепърва ще видим това. Рязко сме